Халелуя! Вече сме на линия. Надявам се да можем да се включим всички в този момент и да ме чувате добре. Халелуя! Как ме чувате? Халелуя! Да. Халелуя! Ако се включвате в този момент, сложете един коментар. За да знаем кога се включвате, откъде се включвате. Алелуя! Бог да ви благослови. Всички, които се включвате в този момент, благославям ви, мирът на Господа да бъде с вас, Неговата благодат да бъде с вас. Честито Рождество Христово на тези, които не съм го казвал, казвам го сега. Честито Рождество Христово. Не знам, всъщност никой не знае дали Исус се роди точно на този ден. Това, което знаем със сигурност, че Той се е родил. Тъй като Той се е родил, ние имаме надежда, имаме спасение, имаме прошка, имаме изцеление, имаме освобождение. Всичко, което ние имаме нужда, Исус Христос го направи за нас. Всичко, от което имаме нужда, Исус Христос го направи за нас. Това е най-доброто нещо. Исус Христос победи за нас и ние живеем чрез Неговата победа. Халелуя! Сега, тъй като ти се включваш в този момент, аз ти благодаря. Виждам вече, че започвате да впишете. Важно е да се слагат коментари, защото повече коментари има и повече хора ще могат да го видят и да се включат. Тъй като в интерес на истината хората, които се занимават с социални мрежи, всички, които работим с социалните мрежи, като мен, който проповядвам онлайн, и има други хора, които правят видео, така нататък, знаем, че това, че хората коментират или това, че хората се включват да гледат, това не е толкова важно за нас. В смисъл, важно е за нас, но не е толкова много важно за нас ние да имаме толкова много коментари, ами важно е да може това видео да стигне до повече хора. В смисъл такъв, когато има повече коментари и има повече интерактуване, това означава хората да пишат и също и да го споделят. Ако ти споделиш това видео на други хора, го пратиш на други приятели, всъщност самата социална мрежа, било то Фейсбук, било то Инстаграм или каквато и да е социална мрежа, всъщност го праща на повече хора. Затова и ние се надяваме да има повече коментари, да има повече интерактуване, да има повече споделяне, за да може хората да могат да го гледат. Не само сега, ами и утре, и други ден, и докато Фейсбук позволи това нещо да бъде там на линия. Аз се включвам днес, както писах, с идеята да проповядвам едно кратко слово. Ако Господ ни даде пророчество, ще го дадем. Ако Господ не ни даде нищо, няма да дадем нищо. Защото днес хората се мислят, че пророка или пък Божия човек или който и да е, говори когато той иска или пък говори когато хората искат. А това нещо не е така. Така правят магьосниците, така правят
чародейците. Отиваш, запитвачи на духове, как се казва. Отиваш и го запитваш и той се допитва до злия дух и ти говори. Ние не сме така. Когато ти говориш с Бог, Бог не винаги говори веднага, когато ти искаш. Затова, когато Бог даде едно слово, ние го даваме. Затова и аз някой път се включвам, някой път пращам видео, както и вчера пратих едно слово, което Господ ми каза вътре в духът ми, че Господ иска да работи в неплодородните хора. Неплодородните жени, които не са раждали, Бог иска да им отвори отробата. А тези мъже, които нямат високо количество на сперматозоиди, които да могат да заплодят, Бог иска да увеличи сперматозоидите. Това са специфични слова за хора, които не са плодородни, които са стерилни. Същото нещо е в живота на хората. Има хора, които са със стерилен живот. Какво означава това? Че сеят, а не жънат. Това е работят, а пък не получават заплата. Или пък хора, които се опитват да обичат, а пък не получават същото нещо в замяна. Хора, които се опитват да работят, да вършат Божието Слово, пък няма нищо, което да им се връща. Знам, че това е трудна работа, но Господ това Слово ми даде, че неплодородната ще се зарадва. Това означава хората, които до сега не са имали, ще имат. Какво означава това нещо? Че ние трябва да активираме това Слово чрез нашата вяра. Хората слушат Словото. Сега, Библията казва, че мъдрите хора слушат Божието Слово, мъдрите хора вярват на Божието Слово, мъдрите хора живеят Божието Слово. Ако Бог ми говори на мен и аз не го вярвам, това Слово не може да се активира в моят живот. Но ако Бог ми говори на мен и аз го вярвам, това Слово се активира в мен и сега аз трябва да го изживея, аз трябва да го задействам. Това означава, аз трябва да направя това, което Господ ми казва. Например, ако Господ говори на една жена, която не може да остане бременна, една жена, която е стерилна, нали? Има проблеми с зачеването на едно дете. Бог и казва, ще ти дам дете. Окей. Бог го каза това на Сара и на Авраам. Каза, ще ви дам дете. Сега, Авраам крежо и Бог му го взема и му го сложи като справедливост. Сара крежо. Авраам повярва, извинявам за говоря на испански. Авраам повярва и Бог му го сложи за праведност. Сара повярва и Бог и го сложи за праведност. Но само защото повярваха, чудото не стана. Те трябваха да имат отношение физически, за да може да се роди едно дете. Какво означава това нещо? Че те повярваха на Божието Слово, те активираха това обещание, но сега те трябваше да си легнат заедно, за да се получи детето. Това означава, сложиха в действие вярата си. Това е нещо много важно. Това е една концепция страшно важна. Когато Господ говори чрез един Божий човек, тези, които слушат, трябва да бъдат мъдри хора. Когато слушат Словото и Божият човек каже, ти си изцелен, всъщност Господ иска да изцели чрез теб. Когато ти го повярваш, ти взимаш това Слово и когато ти го повярваш, ти го активираш в тебе, от тогава нататъка твоята вяра започва да изповядва, аз съм изцелен, благодаря ти Исусе. Аз съм изцелен, благодаря ти Исусе. И когато дойдат проблемите, когато дойдат болките да се върнат, ти продължаваш да изповядваш това, което вярваш, а не това, което се съмняваш. По начина, по който ти изповядваш това, което вярваш, ти убиваш всяко съмнение и ти успяваш да си издържиш, да си поддържаш своето изцеление. Затова по този начин хората успяват да приемат от Исус и да поддържат това, което Исус им дава.
Един от начините, по които дявола работи в хората, е когато дойде в тяхният ум, дяволът идва с различни аргументи и започва да носи мисли и аргументи, начин на мислене, с който те завързва, и ти започваш да се съмняваш в Словото, което Господ дава. Затова аз днес казах, че днеска Словото, което искам да дам, е, че Господ е готов да разруши всякакви крепости. Можеш да го напишеш отдолу. Ще говоря нещо много специфично. Господ е готов да развали всякакви крепости. Бог днес ще развали всякакви крепости. Амин. Напиши отдолу. Бог ще развали, днес ще разруши всяка крепост. Сега, това, което Бог ще направи и ще разруши всяка крепост, Господ няма да може да го направи сам. Аз трябва да разбера какви са моите крепости, защото много често нашите крепости са тези неща, които ни спират от благословението. Затова, когато аз искам да разруша крепостите, които аз съм създал с помощта на дявола, защото дявола не може да създаде крепости в нас. Аз създавам крепостите според това, което дявол е направил и дявола ми е говорил. В един даден момент аз съм си създал крепости. Затова аз трябва да разбера кои са и аз трябва да ги унищожа. Господ ще ги унищожи, когато аз вярвам и аз го направя. Амин. Трябва днес напиши: Бог ще разруши всяка крепост. Къде се намира крепостта? Къде се намира крепостта? Крепостта се намира в нашият ум. Нека да прочетем едно слово в Библията. Ако ти вземеш 2 Коринтияни, глава 10, нека да прочетем 2 Коринтияни, глава 10, стих 3, 4 и 5. Този, който пише бързо, може да го вземе от апликацията на Библията и да го сложи там. Защо искам да говоря за това? Сега ще прочетем това. Давам ти време да го намериш. Защо искам аз да говоря за разрушаването на крепостите? Крепостта е нещо, което в един даден момент дявол е използвал хитрости и тънкости, с които е навлязал в твоят ум и ти е помогнал ти да си изградиш концепции, ти да си изградиш мисли, ти да си изградиш собствени крепости, които не позволяват на Бог да дойде и да работи в твоят живот. Ето защо много често ние страдаме от неща, които не бихме трябвали да страдаме. Много често ние не получаваме от Бог това, което Бог иска да ни даде. Затова Господ сам иска да разруши твоите крепости. Но ние там днеска трябва да разберем кои са нашите крепости. Сега, нека да прочетем в глава 10 на 2 Коринтияни, стих 3 казва така: защото ако да живеем в плът, по плът не воюваме. Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но чрез Бога са силни за събаряне на крепости. Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига против познанието на Бога, и пленяваме всеки разум да се покорява на Исус Христос. Чуй внимателно това. Тъй като говорихме, че крепостите, Библията го казва тук, че крепостите са помисли,
Това означава, че крепостите са аргументи и спекулации. Това са неща, които са настанали в умът ни и са създали в нас един определен начин на мислене, което не позволява на Божието Слово да живее в нас. Има много хора, които са слушали фалшиво учение. Например, ако ти си в една църква или пък си ходил на някаква църква или си слушал някакви си проповедници, които са проповядвали Словото не по истината. Това означава, че всички тези фалшиви неща, които са говорили за Бог, защото всичко, което не е от истината, е демоничен аргумент. Ако тези неща са се инсталирали в твоят ум, ти ще започнеш да мислиш според това, което те са инсталирали и ще започнеш да живееш според това, което те са инсталирали. Ето защо е много трудно ти да живееш както Бог иска, ако ти имаш друг начин на мислене. Например, има хора, които ще дам два примера. Два примера много нормални и два примера много такива обикновени. Първият. Ако ти си в една църква или пък слушал си едно слово, което са ти казали, че трябва да бъдеш 100% благословен и проспериран финансово. И че финансите са категория на благословение. Ако ти имаш много финанси, това е защото Бог много те е благословил. Ако ти нямаш финанси, това означава, че Бог не е с теб. Ако ти си мизерен в финансите, ако ти си болен, ако ти имаш проблеми, това означава, че ти не си истински християнин. Това не е според истината на Словото. Това е лъжа. Ако това нещо се е инсталирало в теб, то е сменило твоя начин на мислене и сега, когато ти си болен или се намираш в проблеми, когато имаш критична ситуация или имаш проблеми в брака ти, дяволът започва да ти казва и да те лъжи и да ти казва, че ти не си вярваш, че ти не си истински вярваш, че ти не си достоен за Бог, ти не си достоен да служиш на Бог. Ти не си достоен за Неговата любов. И ти започваш да му вярваш и в теб се започва да влизат едни съмнения, които разрушават твоята схема на живот, твоят истински живот като с Исус Христос. И по този начин човека се отдалечава. Другия начин е, ако ти си бил в една църква, където са казвали, че или си получавал такова учение, където са казвали, че няма нужда от благословение, няма нужда от просперитет, няма нужда от нищо такова. Бог не го интересува и нещо, така че не е важно да имаш пари, не е важно да имаш добро семейство, не е важно да работиш, няма нищо такова. Важното е да бъдеш, трябва да си много смирен, много мизерен, да живееш мизерно. Бог харесва мизерният живот. Бог харесва бедността, Бог харесва мизерията, Бог харесва... И ти започваш да живееш мизерно и мизерно и мизерно и мизерно. И когато Бог иска да те благослови, твоят ум е затворен, защото има една крепост, която казва, че благословението не е от Бог, просперитета не е от Бог и всичко, което е просперитет, е от дявола. И затова ти живееш мизерно и мизерно. Вътрешно искаш да бъдеш добре, но тази крепост не ти позволява да бъдеш добре. И ти си казваш, не, аз не искам тези пари, не искам тези пари, това не е от Бог. Аз ще живея скромно и мизерно. Обаче като живееш скромно и мизерно, ти страдаш и в теб се получава един хаос. Искаш да бъдеш благословен, обаче вътрешно ти казва, че не, това не е от Бог. Защото това са крепости, които са се изградили чрез едно фалшиво учение. Защо говоря тези неща? Защото крепостите и аргументите и спекулациите, които някой път стават, изграждат в нас един менталитет, с който ние живеем, а човека живее според начина си на мислене.
всеки човек от нас тук живее според начина си на мислене. Ако ти мислиш, че си мизерник, не можеш да живееш добре. Ако ти мислиш, че си много богат, всъщност нямаш нищо, пак не си добре. Защото ти мислиш различно от това, което живееш. Сега, Павел казва, че ние не се борим по плът, защото нашите оръжия не са плътски. Какво означава това нещо? Ние имаме духовни оръжия, както казва Библията в Ефесяни глава 6, че демоните и нечистите сили са духовни сили. Те са в духовния свят, те са около нас. Това, което те се опитват да направят, е да сменят нашия начин на мислене и да ни кажат, че физическият начин на живот е по-важен от духовният начин на живот. И когато стане един проблем, ние се опитваме да го разрешим физически. А проблемите не се разрешават физически. Проблемите се разрешават духовно. Ако ти си силен духовно, ти си силен и във всичките сфери. Финансово, физически и духовно. Няма да имаш проблеми с емоционалността, няма да имаш проблеми с депресията, няма да имаш проблеми с страха. Не, че няма да дойдат, ами веднага ще ги обориш, защото си силен духовно. Защото твоите оръжия са духовни оръжия. Какви са духовните оръжия, които Бог ни е оставил? Кръвта на Исус Христос, молитвата, поста и Божието Слово. И всичко това работи чрез Святия Дух. Защото Святия Дух не е едно оръжие. Святия Дух е Господ в нас и Господ с нас, който прави тези оръжия духовни да имат успех в нас. Това означава, че ако молитвата се прави със Святия Дух, има успех. Ако четенето на Словото се прави със Святия Дух, има успех. Ако нашият пост се прави със Святия Дух, има успех. Ако ние взимаме кръвта на Исус Христос и живеем с това, чрез Святия Дух има успех. Ако всички тези работи ги правим без Святия Дух, нямаме успех. Затова Павел казва в 2 Коринтияни глава 10, че нашите оръжия, с които ние воюваме, не са плътски, но са духовни. И духовните оръжия в Бога имат мощна сила да събарят крепости. Днес има много хора, които имат нужда крепостите им да се унищожат. Много крепости трябва да се разрушат, за да можем ние да бъдем свободни в нашия ум и в нашия начин на мислене. Има страшно много хора, които мислят, че са изоставени, а не са изоставени. Хора, които мислят, че са отхвърлени, а не са отхвърлени. Хора, които мислят, че не са обичани, а не е така. Това означава, че има много неща, които ние мислим, дявола не е излъгал в нашия ум, дявола е инсталирал лъжи в нашия ум и ние живеем с тези лъжи, а в действителност не са така. И има нещо друго, това, което Павел говори. Бог в Божието Слово има истина. Неговата истина е изцелителна сила, освободителна сила, спасителна сила, обновляваща сила. Това е в Словото на Бог. А когато ние имаме нашите аргументи, ние много често казваме, това положение, в което живея, Бог не може да ми помогне. Това, което правя в момента, не, Бог няма да ми помогне. Даже аз мисля, че Бог е заед. Много хора си мислят, че Бог е заед. Много хора си мислят, че знаят повече от този и от онзи. Всъщност много хора имат гордост вътре в себе си. Много хора имат гордост и егото им е много голямо. Затова Павел казва, че ние трябва да разрушим всякакъв аргумент, който се изправя пред Господа, за да позволим на Господа да работи в нас.
Много е странно, думата аргументи и мисли на гръцки означава акт на изчисляване. Когато един човек започне да изчислява и да пречислява, дали Бог ще направи това или няма да направи това. А Бог казва да вярваме и да приемаме чрез покорение, а не да размишляваме и да изчисляваме. Има хора, които изчисляват всичко. И когато ти изчисляваш всичко, не можеш да вярваш. Библията казва, че аргументите и мислите, които трябва да се разбият, са концепции. Това са устройства, които дявол е сложил в нашия ум и ни е заключил в нашия ум. Заключил ни е в сложил ни едно устройство, с което да мислим как той мисли. А Библията казва, че ние трябва да обновляваме начин на мисли. Както казва Римляни глава 12 стих 2, ние трябва да обновляваме нашия начин на мислене чрез Божието Слово, защото Божието Слово е начинът на мислене на Господ. Това, което Божието Слово казва, е това, което Бог мисли, това, което Бог иска да направи. Но дявол е сложил в нас едно устройство на неверие, едно устройство на изчисляване, едно устройство да размишляваме според светският начин на живот и не според Господният начин на живот. Затова ние трябва да разрушим всяка концепция, трябва да разрушим всяко устройство, трябва да разрушим всяко изчисляване вътре в нашия ум, което не е според Бог. Защото ние много често изчисляваме. Какво изчисляваш? Бог ще направи ли той, няма ли направил ной? Бог обича този повече от онзи. Бог мен не ме обича, онзи го обича. Ако аз му дам на Бог 5, дали ще ми върне 6? Това означава, че ти не можеш да го дадеш от сърцето си. Защото ако ти изчисляваш, не можеш да дадеш това, което Святия Дух ти казва. Например, Бог казва така: искам да вземеш... Сега ще ви дам един пример. Преди 2 години аз заминавах за България, за да проповядвам 1 месец. И не казах на никой пастор не му казах да поеме разноските, както винаги. Църквата, която ме кани, и пасторите, които ме канят, би трябвало да поемат разноските за самолетният билет. Самолетният билет са $1650. Това тук за нас е страшно много пари. Това са 2 заплати. Но аз казах, окей, Бог ми каза, не питай никой, не искай от никой. И аз от никой не исках, защото Бог ми каза така. И аз съм уповавах на Бог. Дяволът дойде и ми каза, говори с хората да ти платят билета. Бог ми каза, не. Бог ми каза, искам да направя нещо ново. Когато дойде времето, моите аргументи бяха, че билета трябваше да се плати. Но Бог каза, аз искам ти да си платиш билета. Обаче, Бог по този начин чупи в мен схемите. Ако аз трябваше да изчислявам, щях да кажем, страшно много пари са това нещо, как мога да го направя? Обаче Бог ми каза, да не изчислявам, аз взимах това, което имах, всичко, което имах и платих билета. И отидах. И Бог толкова много ме използва, отвори толкова много врати и Бог ме благослови 3 пъти повече. Защо? Защото аз позволих на Бог да разчупи всички аргументи, които се изправяха срещу Божият глас. Когато Бог ти каже, дай това, не дей да изчисляваш, дай го. Когато Бог ти каже, направи това, не дей да размишляваш, направи го. Защото покоряването на Божието Слово, вършенето на Божията воля, разчупва всички прегради, всички вериги, разрушава всякакви видове крепости. Затова и Павел тук казва така. Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но чрез Бога са силни за събаряне на крепости. Някой път Бог ни слага нас на пробва. Иска да ни опита, на опит. Бог казва така. Искам ти да си пръв, който да дадеш. А ние всички искаме да получаваме. Бог казва не. Искам да видя твоето покоряване. Ти дай. Ама аз нямам, Господи, имам толкова малко. Дай го. Това беше с мен. И аз го дадах. От тогава нататък Бог не е спрял
да отваряш шлюзовете на благословението. Защото Бог вижда, че ти не си вързан в тази част. Сега, когато Бог иска да работи в твоя живот, Той трябва да те направи свободен. Всяка зона на нашия живот имаме нужда да бъдем освободени. Какво означава това нещо? Във всяка зона ти имаш нужда да бъдеш освободен. Имаш нужда да бъдеш освободен от финансовата зона, от физическата зона, от духовната зона, от емоционалната зона, от сентименталната зона, от всякаква зона имаш нужда да бъдеш освободен. Хората искат да получават пари. Бог трябва да те освободи първо от финансовата зона. И как може да стане? Бог трябва да те освободи. И как те освобождава Бог? Първо Бог те слага на опит. Трябва да дадеш. И ти казваш, ама аз нямам какво да дам. Виж сега как твоят ум, твоят аргумент започва да излиза напред и да казва, ами аз нямам какво да дам. Обаче Бог казва, аз нямам, мен не ме интересува колко ще дадеш. Бог казва така, трябва да дадеш първо, за да можеш да разчупиш тази преграда, да разчупиш тази крепост, за да мога аз да те благословя. Когато ти се покориш на Божият глас, разчупваш тази преграда. И Бог след това ти дава. Много същото нещо е с и любовта и милосърдието, което искаме. Господ казва, искам да обичаш този човек. И ти казваш, не мога да го направя. Този човек ме нарани. Бог казва, искам да му простиш и да го обичаш. И ти казваш, не, това не мога да го направя. И Бог казва, аз не мога, ти не можеш да почувстваш моята любов, казва Господ. Ти не можеш да приемеш моята любов, казва Господ. Моята милост не може да дойде до теб, защото ти имаш преграда. Има една крепост. Крепост в твоят ум. Ти казваш, че не можеш, защото ти изчисляваш и казваш, че не можеш, защото ти слагаш болката, която са ти направили, над всичко. Но ако ти вземеш Божият глас и Бог ти казва, прости и обичай. Ако ти се покориш на това нещо, простиш на този човек и с устата си декларираш и казваш, аз прощавам на този човек, аз го обичам, в този момент тази крепост тук вътре се разрушава напълно. Демонът, който държи тази крепост, започва да изпуска всичките нишки, всичките части, всичко, което демонът държи срещу теб, го изпуска. Той вече няма сила върху теб. Ти си абсолютно свободен да вземеш и да вършиш това, което ти искаш. Тогава Господ може по всякакъв начин да те използва и да те благослови. Това е истината, затова и хората са блокирани в живота си. Хората са блокирани финансово, хората са блокирани емоционално, хората са блокирани сентиментално в любовта, в брака, в всичко, което имат нужда, хората са блокирани. Даже има нещо много важно. Например, когато ти си болен от нещо, Бог казва, искам да простиш, за да мога да те изцеля. Ти казваш, не мога да простя, болката е много голяма. И се молиш за изцеление. Бог не може да те изцели, защото има един блок, който блокира това нещо. Това е крепостта. Крепостта е липсата на прошка. И липсата на прошка е в ума ти, защото ти мислиш за болката, която са ти причинили и не може да се покориш на Божието Слово. А Божието Слово казва, обичай тези, които те мразят. Моли се за тези, които те преследват. Как може ти да направиш това нещо? Как може да обичаш някой, който да не те обича? Ти изчисляваш и казваш, не мога да го направя. Това е аргумент, това е концепция, това е демонична сила, която стои вътре в теб и тя е като преграда. И ти мислиш чрез тази преграда, ти мислиш чрез тези мисли, казваш, аз няма да го направя това нещо, аз не мога да го направя. Човекът толкова много ме обиди, толкова много ме укра, толкова много проблеми ми създаде. Точно в този момент ти трябва да вземеш едно решение да кажеш, окей, мен не ме интересува болката, която си имам, аз ще успея да предотвратя това нещо. Бог ми каза да го направя, Божието Слово ми казва така, аз взимам решение да върша Божието Слово.
аз изповядвам, аз прощавам, аз обичам и в този момент всичко рухва. Не преди това. Всичко рухва. Затова и Бог казва в Божието Слово, че ако искаме ние да бъдем свободни, ние имаме помисли, концепции, аргументи, спекулации, които се изправят пред Бог. И когато ние искаме да се приближим към Бог, тези неща ни спират. Какво означава това нещо? Ти искаш да се приближиш към Бог и има една преграда пред теб, която ти казва: дръпни се назад, ти не си достойна. Ти не си достойна. Ти на времето абортира. Лакай калама сома, кай те рама шекава сома. Пика кали ностика и майка. Има жени, които преди време са абортирали и сега, когато се приближават при Бог, нещо в тяхният ум им казва: ти не си достойна да се приближиш и да говориш с Бог. Не си достойна да получиш това, което искаш. И тези женички страдат, миличките. Но Господ ги обича и днес ще сложи край на тези мисли. Защото това, което си направил в миналото, Бог не го мисли. Бог няма да определи твоето бъдеще с всичко, което си направил в миналото. Дявола рабаши камаля кендосте калабашая. Дявола работи с информация от миналото, за да слага пръст в раната. Но Господ никога не определя нашето бъдеще, гледайки миналото. За Бог нашето минало е мъртво, защото Неговата любов яма е сокаля на щема сия. Неговата любов прехвърля границите на нашият ум. Ние не можем да поберем в нашият коефициент на интелигентност, не можем да поберем огромната любов, с която Господ ни обича и с която Господ дързае за нас. Затова не позволявай на дявола да ти казва, че не си достойна, че не можеш. И хората, мъж ли, жена ли си, ако ти си прегрешила и вътрешно си се покаяла и дявол идва и наново ти слага вина, тази вина се изправя като една крепост. Разруши я в името на Исус Христос, защото Бог използва Словото си като чук, който разчупа и разрушава всяка крепост. Всяка крепост на вина. Всяка крепост ще бъде разрушена. Всяка крепост на гордост. Всяка крепост на ниско самочувствие. Не е хубаво да имаш високо самочувствие. Трябва да имаш едно самочувствие, което да е нормално. Това, което Господ е казал за теб, това си ти. Затова всякакъв аргумент, всякаква гордост, всякакъв бунт, всякакво високомерие, всякакви умствени крепости, всякаква устойчивост срещу Господа, всякакъв контрол, който взима твоето внимание, всичко нещо, което те ангажира и те дърпа да не ходиш при Господа, ще бъде унищожено в името на Исус Христос. Амин. Хай, карабаба шема Расия. Халелуя. Ще се помолим за хората. Халелуя. Но това, което говорих, е слово, което трябва да го дам. Това слово трябва да го дам. Защото има много хора, които страдат с тези аргументи, които има в собствения си ум. Но Бог днес ще те освободи от аргументи. Сега нека да се помолим. Ще се помолим за всички хора. Ще се помолим за всички хора. Ще се помолим за всички хора. Нека да се концентрираме. Тук е 40 градуса. Не мога да ви опиша колко е горещо в моя офис. Аз съм с климатик и с вентилатор и не мога да се чувства. Има
жега, но огънят на Святия Дух е тук. Халелуя! Нека да се помолим. Знам, че огънят на Святия Дух ще падне и ще изгори всеки аргумент. Всеки аргумент в твоят ум. Докато аз се моля, много хора ще почувстват Божието присъствие в къщите си. Докато аз се моля, много хора ще почувстват топлина на болното място. Има хора, които са болни, хора, които имат проблеми. Има хора, които имат много проблеми с здравето. Там, където има проблема, там, където има болката, там, където има проблема в твоят организъм, ще почувстваш огън. Святия Дух ще започне да работи, Святия Дух ще направи операция, Святия Дух ще унищожи всичко нередно в теб. Святия Дух ще дойде, ще унищожи, ще разкъса и ще разруши, ще разчупи всяка верига, която Сатана е използвал да се завърши с теб. Всяка верига, която Сатана е използвал да се завържи в теб, ще бъде разкъсана, ще бъде разчупена. Само искам да те помоля да се свържиш с мен чрез вяра. В този момент Бог ще използва моя глас, за да работи в твоя живот. Само искам да пипнеш, ако ти държиш телефона или каквото и да е, ръката ти ще бъде контакт. Искам да направиш контакт с вярата ти. Искам да направиш контакт с вярата ти. Искам да направиш контакт с вярата ти. Започваме да се молим. Започваме да се молим. Вярвам, че много повече хора ще се включат. Докато аз се моля, много повече хора ще се включат. Защото Господ в този момент ще започне да разрушава аргументи. Всичко, което е обидило твоят ум, всичко, което е хванало в клетка твоят ум, всичко, което е хванало твоят ум и го държи вързан, за да не чувстваш щастие. Библията казва, че щастието на Господ е нашата сила. Има хора, които живеят в мъка, живеят в тъга, живеят в депресия, живеят в изолираност, живеят в самотност, живеят в болки. И тези хора в умът си са се вързали и си мислят, че никога повече за тях няма да има обрат. Това не е от Бога. Бог винаги има надежда за тези, които вярват. Дявола идва да ти слага крепости. Дявола идва да ти дава аргументи, които не са според Божието Слово. Затова нека се помолим. Хакарабабашите ремасайо. Палякабасто карамана кентеребеши катарабакарабасия. Искам да се свържиш с мен чрез вяра. Свържи сърцето си. Кажи: Господи, аз отварям сърцето си за Святия Дух. Кажи: Господи, аз отварям умът си, аз отварям сърцето си, аз отварям волята си за Святия Дух. Святи Душе, ела и донеси Твоето царство в моят живот. Моли се с тези думи: Святи Душе, донеси Твоето царство в моят живот сега. Святи Душе, докарай Твоето царство в моят живот сега. Стабилизирай, Святи Душе, Твоята воля в моят живот. Стабилизирай Твоята воля в моят живот. Святи Душе, стабилизирай Твоята воля в моят живот. В мощното име на Исус Христос да се молим. Моли се с тези думи. Моли се с тези думи. Хай карабаба шекете ремараба сереба шиба. Ременеки асте манакате ремасая.
Святи Душе, ела, донеси Твоето царство в моя живот. Святи Душе, ела и донеси Твоята воля в моя живот. Направи така, че Твоята воля да бъде в моя живот. Хай карамани керебе сита рамашен теребе карабашама. В мощното име на Исус Христос, чрез кръвта на Исус Христос, в мощното име на Исус Христос, чрез кръвта на Исус Христос и мощта на Божието Слово, аз се изправям срещу всяко проклятие семейно, което тегне върху теб. Всеки нечист дух на проклятие, всеки нечист дух, всеки демоничен дух на проклятие, който работи в твоят живот, който е отговорен за твоето душевно състояние. Този демон, който е отговорен за твоето душевно, духовно, физическо, емоционално, ментално състояние. Този демон, който е хванал твоят ум. Демон, който контролира твоят ум. Аз говоря на всеки нечист дух, който ме слуша в този момент. Когато каже твоето име, трябва да отговаряш в мощното име на Исус Христос. Всеки демон, всеки нечист дух, който работи в твоят ум, който е хванал твоите мисли, който е изкарал твоите мисли и е вкарал своите си аргументи. Там, където те е вързал в твоите мисли, в твоят ум, мощното име на Исус Христос, заповядам да падне огън от Святия Дух. Огън от Святия Дух. Огън от Святия Дух върху всяка мисъл, която е от дявола. Огън от Святия Дух върху всеки демоничен аргумент в твоят ум. Всеки демоничен аргумент в твоят ум. Всяка крепост, който дявол е изправил в твоят ум, заповядвам да бъде разрушена от огънят на Святия Дух. Огън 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 на Святия Дух. Да бъде разчупена всяка крепост. Да бъде разрушена всяка крепост, да бъде разрушена всяка демонична мисъл в мощното име на Исус Христос. Там, където има демоничен аргумент в твоят ум, там, където има демонична спекулация в твоят ум, там, където дявол е сложил в твоят ум неща, които те правят да бъдеш слаба, да бъдеш нищожна, това, което ти си мислиш, че не си, нека да бъде изгонено от теб в мощното име на Исус Христос. Заповядвам всяко оръжие на Господа да воюва в името на Исус Христос. Нека заповядвам ангели. Ангели, много силни ангели. Ангели с огнени мечове. Ангели с огнени копия. Ангели с огнени стрели. Да дойдат там, където си ти сега. Да дойдат там, където си ти сега. Нека бъдат изпратени милиони ангели. Нека бъдат изпратени повече ангели, отколкото са нужни. Нека да бъдат изпратени ангели войни. Там, където си ти в момента. За да могат да хванат вързани всеки демон. Нека всеки демон да бъде вързан в името на Исус Христос. Нека ангелите да им сложат огнени въжета на краката, на глезените, на ръцете, да им сложат огнена кърпа, за да не могат да виждат. Нека да им изгорят ушите на демоните. Всеки демон, който е дошъл в твоята къща, за да те преглежда, за да те наглежда, демон, който е дошъл да шпионира твоят живот, да шпионира твоят брак, да шпионира твоите деца, да може да взима информация върху теб, заповядам да бъде вързан в мощното име на Исус Христос. Заповядам да бъде вързан, да остане глух, да остане сляп. Този чародеец, този магиосник, този омайник, този сатанист, който е изпратил срещу теб демони. Нека тези демони, които са били изпратени от него
да се обърнат срещу него в мощното име на Исус Христос. Нека този магиосник, този омайник, този чародеец да не намери мир и покой, докато не се покае и докато не бъде спасен в мощното име на Исус Христос. В мощното име на Исус Христос. В мощното име на Исус Христос. Сега, заповядвам всеки аргумент, всяка гордост, всеки бунт, всяко високомерие да бъде унищожено в името на Исус Христос. Нека падне от теб всеки аргумент, всяка гордост, всеки бунт срещу Господа, бунт срещу Неговото Слово, бунт, всичко, което не ти позволява да се покоряваш на Божието Слово, всяко високомерие, всяка умствена крепост, която си създала, нека да бъде разрушена. Ако ти си слушала фалшиви проповеди, ако в теб се създава крепост на фалшива истина, нека да бъде разрушена в мощното име на Исус Христос. В мощното име на Исус Христос. В мощното име на Исус Христос. Ако в теб има демон, който ти причинява устойчивост, ти си демон, който ти причинява устойчивост, за да не се адаптираш към Господа, устойчивост към Божието Слово, устойчивост към Светия Дух. Това, което те прави да бъдеш устойчив, да бъде разрушено в името на Исус Христос. И нека да бъдеш устойчив в Господните пътища, в мощното име на Исус Христос. Сега, всички демони, които работят и контролират твоето внимание. Има демони, които контролират твоето внимание. Ти искаш да дадеш внимание на Господ и демони идва и контролира твоето внимание и отвлича твоето внимание към светски работи, към мръсни работи, към иморални работи. Този демон, който контролира твоето внимание в твоите мисли, в твоят ум, да бъде вързан в мощното име на Исус Христос. Да бъде вързан. И заповядам да те напусне. Да те напусне в мощното име на Исус Христос. Това, което демон е сложил в твоят организъм, това, което демон е сложил в твоят организъм, ако демон е сложил в твоят организъм нещо, заповядам твоят организъм да го изхвърли. Повърни всяка субстанция, която не е от Господа в теб. Изхвърли навън. Всяка субстанция, която те тормози. Всяка субстанция в теб, която е отговорна за твоят лош начин на живот, за твоето страдание. Заповядвам да излезе в мощното име на Исус Христос. Шакалава китеребесия. Дух на контрол. Дух на контрол. Това, което те контролира. Това, което те отвлича от Господа. Това, което те отстранява от Господа. Заповядам да те напусне. Вън от теб. Вън от семейството ти. Вън от брака ти. Вън от децата ти. В мощното име на Исус Христос. Този демон, който те ангажира. Някой демон, който те ангажира да правиш неща, които ти не искаш. Демон, който те води да вършиш неща, мръсни неща, които ти не искаш. Този демон да бъде вързан. Този демон да изчезне от теб в името на Исус Христос. Да изчезне от теб в името на Исус Христос. Святост, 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 святост върху теб. Демон, който ти дава съмнение. Демон, който краде твоята увереност в Бог. Заповядам да те напусне в името на Исус Христос. Демон, който краде твоята увереност в Бог. Демон, който краде твоята вяра в Бог. Демон, който ти дава съмнение. Демон, който ти дава невярност. Демон, който ти дава вина. В мощното име на Исус Христос заповядам да те напусне. Ти карамашетери мана сента карабашая. Рекали мана сокати некая шима. Ки карабакати не стокати на машия басая. В сънищата има хора в сънищата, са ги канили на маса и са им давали да ядат месо, хляб, плодове. В
всичко, което дяволът ти е дал да ядеш от неговата маса и след като си ял, твоето състояние се е влошило, аз заповядвам твоят организъм да го изкара навънка в името на Исус Христос. Заповядвам всяка работа на дявола в теб да бъде разчупена. Всяка демонична сила в теб да бъде разчупена. Всяка демонична сила в теб да бъде разчупена. Всеки нечист дух, който е отговорен за твоето душевно състояние, за твоето физическо състояние. Този демон, който е отговорен за твоят блокаж, да бъде блокиран твой живот. Аз заповядам да бъде вързан в името на Исус Христос. Аз разблокирам твоя живот. Твоя духовен живот да бъде разблокиран в името на Исус Христос. Всяка верига върху твоя духовен живот да бъде разкъсана в името на Исус Христос. Всяка верига върху твоят брак да бъде разчупена в името на Исус Христос. Всеки блокаж в твоят брак да бъде разчупен в името на Исус Христос. Да бъде разблокиран твоите финанси. Да бъде разблокиран твоето здраве. Да бъде разблокирано твоето щастие. Да бъде разблокиран твоите финанси. Да бъде разблокиран твоят бизнес. Да бъде разблокирана твоята работа. Хората, които не могат да си намерят работа, това, което краде, това, което блокира твоят живот, да бъде премахнато сега в името на Исус Христос. Пророкувам, че последните дни на тази година и първата седмица, когато се започне работа, не първата седмица на годината, ами първата седмица, след като се започнат работните дни, Господ ще те благослови с работа. В мощното име на Исус Христос. Приготви си курикулум, приготви си там всичкото, което си направила и разпрати го. Защото Господ ще те благослови. Аз почитам тези, които ме почитат, казва Господ в Неговото Слово. Ако ти почиташ Господа, Господ ще те почите. Халелуя. Тези тела, които имат нужда от изцеление, високо кръвно, ниско кръвно, да бъде нормализирано в името на Исус Христос. Този орган, който не функционира добре, този орган, който има нужда от Божията намеса, заповядвам Божия намеса в твоят бъбрек, Божията намеса в името на Исус Христос. В твоите бъбреци Божията намеса. В твоя черен дроб заповядвам Божията намеса. В твоите очи Божията намеса. Когато кажа Божията намеса, Господ се намесва. Когато Господ се намеси, изцелението е факт. Когато Бог се намеси, изцелението е факт. Освобождението е факт. Всичко, което е станало след катастрофата. Има хора, които след катастрофата е влязал дух на страх. След катастрофата живота им се е променил. Аз заповядвам в мощното име на Исус Христос. Този демон, който е влязал след катастрофата в твоят ум, в твоята душа, в твоя дух, дух на страх, дух на депресия, този, който е блокирал твоят живот, заповядам да бъде разблокиран в името на Исус Христос. Дух на страх, вън от теб! Дух на страх, вън от теб! Дух на смърт, вън от теб! Тези хора, които имат дух на смърт, страх от смърт, тези, които имат мисли на самоубийство, тези, които дявола ги е маркирал за смърт, тези, които са им направили магия за смърт, да бъдат освободени, да бъдат освободени, да бъдат освободени сега в мощното име на Исус Христос. Всяка верига се разчупа върху теб. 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 Разчупа върху теб. Разчупа върху теб. Всяка крепост се разрушава в името на Исус Христос. Всяка болест се изтъпа кишака. Всяка болест. Всяка болест. Да бъде изцелена всяка болест. Всяка кост, всяка тъкан,
всеки орган, бъбреци, черен дроб, дебело черво, тънко черво, матката, гърдите, всяка топчета в гърдите да изчезнат в името на Исус Христос. Киста на матката да изчезне в името на Исус Христос. Проблема в жлъчката да изчезне в името на Исус Христос. Камъни в дробовете в жлъчката, камъни в бъбреци да изчезнат в името на Исус Христос. Астма вън в името на Исус Христос. Диабет вън от теб. Диабет вън от теб. Там, където има рак, ракови клетки, там, където има тумор, да умре в името на Исус Христос. Този тумор и този рак, аз заповядвам да изсъхне. Аз проклинам рака в теб. Аз проклинам всяка ракова клетка в теб. Проклинам всеки тумор в теб. Проклинам всяка болест, която дявола ти е дал. В мощното име на Исус Христос. В мощното име на Исус Христос. В мощното име на Исус Христос. Папарабаба шепарабакаяба сама. Дикарабаба шима. Инфекция на пикочния мехур е изцелена в името на Исус Христос. Инфекция на пикочния мехур е изцелена в името на Исус Христос. Виждам хора, които имат страшно силни болки в колената. Заповядвам да станеш и да ходиш. Болки в кръста. Стани и ходи. Болки в гръбнака. Стани и ходи. Болка в прешлените. Бъди изцелена в името на Исус Христос. Стани и започни да правиш това, което не можеш да правиш. Ти си изцелена в ставите. Изцелена в ставите. Изцелена в костите. Изцелена в тъканите. В мощното име на Исус Христос. Кибакашимаси. Кръвта на Исус Христос. Кръвта на Исус Христос да унищожи всеки диабет в теб, в мощното име на Исус Христос. Кръвта на Исус Христос да унищожи всяка болест, всяка зараза в теб, която медицинските апарати не могат да схванат. Има хора, които ходят на лекар и медицинските апарати не могат да схванат. Лекарите казват, че си добре, но ти не си добре. Там се крие демон. Този демон, който не може да се намери от медицинските апарати, нека да бъде изгорен от огънят на Святия Дух. Нека да се отстрани от теб в името на Исус Христос. Нека кръвта на Исус Христос да го унищожи в теб. Всяка клетка, всяко петно, всяка зона, която е била изпратена от Ада и е сложена в теб, да бъде неутрализирана и унищожена чрез кръвта на Исус Христос сега. В мощното име на Исус Христос. Направено е. Господ казва, направено е. Направено е. Направено е. Направено е. Напиши го. Изповядай го. Направено е. Направено е. Направено е. Направено е. Направено е в мощното име на Исус Христос. Чувам една дума за теб. Възвишение. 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 Господ ще те възвиши. Това означава, ще те повиши. Чувам повишение. Повишение в финансите ти. Повишение в брака ти. Повишение в здравето ти. Повишение в духовния ти живот. Повишение в физическия ти живот.
повишение в финансовия ти живот, повишение в брачния живот, в брачния ти живот, в брачния ти живот, в брачния ти живот. Направено е, казва Господ. Направено е. Направих го. Направих го. Направих го. Има ли някой, който да вярва? Бог казва, направих го. Виждам вериги разкъсани. Виждам парчета наляво и надясно. Виждам вериги, които са наполовина изгорени и наполовина разкъсани. Бог казва, направих го. Всяка буря е изчистена. Виждам лодка, която е наполовина разчупена от големите бури. И влиза вода вътре. Виждам това. Бог казва, направено е. Тази лодка, Бог я поправя. Тя пак ще ходи и ще пътува. Това означава, има животи, има бракове, които с многото проблеми са били разчупени. Но Бог казва, направено е. Бог казва, карамашите кабисея. Аз ще те сглобя наново. Бог ще сглоби твоят живот. Шаба якай тарамасая. Бог ще сглоби този живот. Бог наново ще сглоби всяка част, която е разрушена. Има ли някой, който да вярва това нещо? Твоят живот, твоят брак, твоите финанси, виждам ги като разбита лодка. Водата влиза вътре. Но Бог казва, аз съм този, който ще я поправя. Наново ще започнеш да ходиш с тая лодка. Това означава, бракът ще бъде поправен. Това означава, финансите ще бъдат поправени. Това означава, няма да бъдеш разрушен. Бог ще се намеси, ще го поправи. Това е. Халелуя. Това е. Халелуя. Халелуя. Радвам се, когато Бог даде слово за хората. Радвам се, когато Господ има милост към хората. Хората трябва да вярват. Вярват. Трябва да го вярват. Видях една лодка, която от лявата страна беше цялата начупена и влизаше вода вътре. И Бог ще го направи. Бог ще направи лодката наново. Ще изложи нови дъски. Пак ще я намаже. И пак ще може да ходи по морето. И пак ще може да цепи. И пак ще ходи по там, където трябва да отиде. Никой няма да те спре. Дявола се е опитвал да те спре. Дяволът ти е нанесъл щети в брака, в финансите, в здравето ти. Дяволът ти е нанесъл щети. Но казва Рима Шимара Кая. Бог казва така. Тези щети са само временни. Тези щети са само временни. Аз ще поправя лодката ти. Аз ще поправя живота ти. Аз ще поправя брака ти. Ти знаеш, Бог ще направи всичко. Той го е направил. Само аз трябва да го вярвам. Халелуя. Халелуя. Има хора, които го вярват. Знам, че има хора, които го вярват. Халелуя. Халелуя. Слава да бъде на Всевишният Бог. Ако има нещо гордо, ако има нещо, което не е от Господа, нещо, което не е от Господа, което е излязло от мен и не е от Господа, нека Господ да го унищожи. Ако има нещо, което аз съм говорил да не е от Господа, Господ да ми прости и Господ да го унищожи. Но ако аз съм говорил от Бога, нека Господ да увеличи благословението в теб. Нека Бог да благослови семейството ти, да благослови децата ти. Нека Господ да отвори пределите ти, да разреши пределите ти, да те благослови финансово. Нека тази нова година да бъде по-силна, по-добра, по-благословена, по-просперирана от тази, която дойде, която минава. Аз ще се включа на нова година. Ще се опитам да се включа, да дам едно кратко слово от това, което Бог ми каза за новата година. Но преди това искам да благодаря на всички хора, които ни поддържате. Благодаря ви от все сърце. Има много хора, които изпращат дарение на нашата сметка в България
с тези пари ние помагаме на хората и с тези пари ние пътуваме, за да проповядваме Словото. Вие сте голямо благословение за нас. Благодаря ви от все сърце. Благодаря ви. Нека Господ 1000 пъти повече да ви благослови от това, което вие правите за нас. Благодаря ви за тези хора, които се молите за мен. Благодаря ви за тези хора, които ни поддържате, тези, които ни обичате. И всички, които ни мразите, аз ви благославям. Всички, които ме мразят, всички, които говорят зле за мен, аз ви благославям. Аз ви обичам, аз ви прегръщам, аз се моля за вас. Нека Господ да ви благослови изобилно. Защото ние знаем, че всичко, което е наскрито, един ден ще се яви наяве. Това означава, ако един човек е от Бог, един ден ще се прояви. Ако един човек не е от Бог, пак ще се прояви. Нищо, което е покрито, няма да остане покрито. Бог ще даде наяве всичко. Затова Господ да ви благослови, българи, където и се намирате. Нека да се обичаме. Ако има някой от вас, които сте получили изцеление сега, които сте получили освобождение, пишете го тук на коментарите, за да може ние да го четем и да се насърчаваме. Пращайте това слово на други хора. Виждам, че 81 човека са пратили това слово на други. Ей, слава на Господа! 81 човека са споделили това слово. Халелуя! 128 човека, 128 семейства в момента ни гледат. Това е невероятно. Бог да ви благослови изобилно. Аз съм тук в Аржентина. В момента ми предстоят пътувания до Уругвай, пътувания до Бразилия. Тук в Аржентина имаме много пътувания по насякъде. И ако Господ не даде благодат, тази година ще дойдем в България пак един месец да служим по църквите и вярвам, че помазанието на Господ ще бъде мощно, защото Бог иска да помажи служителите, Бог иска да изцелява, да спасява, Бог иска да спасява душите на хората. Затова трябва да се молим за това нещо, да бъдем щедри за Божието царство. Бъди щедър към ближния си, обичайте се, уважавайте се. Помагайте на бедните, помагайте на сирачетата, помагайте на вдовиците. Ако има хора около вас, които знаете, че са в трудности, помагайте им, защото това е много, много, много важно. Има хора, които са получили днес освобождение в умът. Има хора, които са получили освобождение в тялото си. Ако ти не можеш да движиш ръцете ти, краката ти, стани, започни да ги движиш. Има хора, които са били изцелени в чарбата. Има хора, които имаше корема им, които са подуваше, сега са изцелени. Има хора, които са изцелени, има хора, които повръщаха и са освободени. Можеш да го напишеш тук на коментарите, хората да го четат. И ще се наслаждаваме на коментарите. В момента с пасторите организираме идването в България за сега. Все още го уточняваме кой месец ще бъде. Ще бъде един месец. Ще отидем там, където Святия Дух ни води, там, където се отворят вратите. Така че молете се за нас, ние да получим откровение от Господ, къде да отидем. И ако отидем някъде, където не е твоят град, ако имаш превозно средство, може да дойдеш, защото все пак имаме възможност да се движим с превозни средства, това е много важно. Добре. Да, добре. Ето тук казва една жена казва, че Словото го е докосна много. Словото също е важно, Словото също е за свидетелство.
Словото също е нещо, което ни прави да бъдем добре. Словото също носи освобождение. Какво щях да ви кажа друго? Обичам ви, молете се за пасторите, молете се за пасторите да бъдат обединени. Молете се пасторите да бъдат едно, да мислят като едно. Да пасторите да се обичат, да сме уединени, да сме обединени. Молете се да се примахнат тези прегради, защото и тук между нас, пасторите, има много крепости. За съжаление. Молете се крепостите на служенията да паднат. Да не мислим, че един е по-голям от другия или пък то се по-малък от онзи. Всеки човек е получил благодат от Господа да служи по някакъв начин. Тук напоследък виждам по интернет много хора копират. Има служения, които са помазани и много хора ги копират. Обличат се като тях, църквите си правят като тях, говорят като тях, крещат като тях. Бъди ти. Господ иска да направи нещо чрез теб и да бъде уникално. Бъди уникален. Бъди ти. Ако Господ иска да направи нещо чрез теб, да го направи чрез теб. Да не копираш хората. Защото Господ търси уникални хора. Хора, които искат да го направят, искат да направят нещо според как Господ иска. Алелуя! Това иска да ти кажа. Господ да те благослови. Сега ще затваряме и нека Господ да дава благост и милост на пасторите да са обединени, да се обичаме, да няма между нас компетентност, съревнование, ами истински да сме заедно, да се обичаме. Исус каза, че светът ще познае, че сме Божии хора и Божии ученици, ако се обичаме и сме заедно. Няма начин да ни познае по друг начин. Знаеш ли, света няма да ни познае като ученици, защото правим големи чудеса и знамения. Защото и магиосниците правят такива знамения. Даже светът не ни познава с това нещо. Светът ни познава, когато приличаме на Исус Христос. Приличаме според сърце. Приличаме според нрав. Приличаме според характер. Да обичаш ближния си като себе си. Да обичаш хората, които те мразят. Да се молиш за хората, които те мразят. Да прощаваш. Да бъдеш смирен. Да сме едно. Така ще познай света. Да сме святи. Така ще познай света, че ние сме на Исус Христос. А не когато имаме големи църкви, правим от чудеса, знамения или пък проповядваме страшно добре. То има и хора в света, дето говорят по-добре от нас. Каква е файдата? В Индия има магиосници, астролози, които правят по-големи чудеса от нас. Чудеса в смисъл правят по-големи знамения от нас. Така че Господ да ви благослови и благодаря ви за това, че се включихте. Благодаря ви за това, защото по този начин ни подкрепите и ни поддържате. Благодаря ви за всичко. Ако някой иска да благослови нашето служение финансово, тук на страницата ми на Facebook имате ибана в началото, оттам може да го вземете. И ако някой от вас не е чел моята книга, да ми пише и аз ще му я пратя дигитална. И сега в момента излиза втората ми книга, която ще я печатаме в Германия на български език. И когато излезе, ще я докараме там физически книгата. Бог да ви благослови!